Здравейте и добре дошли в това видео. Знаете ли, че кожата ни се нуждае от различни грижи през зимата и през пролетта? През зимата се бори с студените температури и сухия въздух, а през пролетта с алергените и с промяната на температурите. Днес ще ви покажа как да хидратирате кожата си, как да се грижите за нея, кои антиоксиданти са най-важни и също ще споделя с вас 3 DIY маски за домашна грижа. Ако мислите, че това видео ви хареса, моля натиснете бутона лайк и се абонирайте за канала ми. Нека да започваме! Първата и най-важна стъпка в грижата за кожата през зимата и пролетта е хидратацията. През зимата студът и отоплението изсушават кожата, а през пролетта тя често се дехидратира заради температурните промени. Ето какво правя аз, за да поддържам кожата си хидратирана. Обичам да използвам хидратиращ серум, предпочитам такъв с хиалуронова киселина, защото задържа влагата в кожата. Също много е важно да има увлажнител в стаята, особено през зимата, когато въздухът е прекалено сух заради отоплението. Ако кожата ви е суха и дехидратирана, задължително използвайте кремове с глицерин, урея и масла, които задържат влагата. Освен хидратация, кожата се нуждае от защита. Антиоксидантите са като щит срещу стреса, замърсяването и свободните радикали. Ето кои са най-добрите антиоксиданти за грижата през зимата и пролетта. Витамин С озарява и изравнява тена, намалява пигментацията. Екстракт от зелен чай – мощен антиоксидант, който успокоява кожата. Витамин Е и масла защитава кожата от вредните влияния на околната среда. Аз използвам серум с витамин С всяка сутрин и добавям храни богати на антиоксиданти, цитрусови плодове, ядки и горски плодове. И сега е ред за няколко домашни маски за лице. Започваме с маска за чувствителна кожа. Смесвам една супена лъжица овесени ядки, една супена лъжица мед и 2 супени лъжици топло мляко. Разбърквам добре, оставям да подейства на лицето за 15 минути. Следващата маска е хидратираща маска за суха кожа. Смесвам половина авокадо, супена лъжица мед и една супена лъжица кисело мляко. Разбърквам добре и също оставям да подейства на лицето за 15 минути. И третата маска, която ще ви предложа днес, е озаряваща маска за уморена кожа. Намачквам 2 ягоди, слагам супена лъжица мед и една супена лъжица лимон. Нея оставям на лицето да подейства за 10 минути. И не забравяйте, красивата кожа изисква грижа. Грижата за кожата през пролетта и зимата може да е различна, но не е сложна. С правилната хидратация, антиоксиданти и домашни маски може да имаме здрава, сияйна и подхранена кожа през цялата година. Ако това видео ви е било полезно, моля харесайте, абонирайте се за канала и напишете в коментарите коя маска искате да пробвате първо. До скоро!